Здравейте! Аз се казвам Емил Йорданов. Днес ще поговоря за торсионните полета, които представляват, как ни въздействат, как може да се предпазим от тях. Какво представлява физическия вакуум? Това е среда, която изпълва цялото пространство. И тази среда има определени свойства. Когато е в равновесно състояние, тази среда е непроявена. Трябва да се наруши нейното равновесие, за да реагира вакуумът по някакъв начин и ние да определим какви свойства има. Елементарните частици се явяват дразнители на физическия вакуум. Ще разгледам електрона. Той притежава три независими параметъра – маса, заряд и спин. На всеки от тези три параметъра вакуумът реагира с появата на съответните полета. Т.е. имаме причина, имаме и реакция. Масата поражда гравитационно поле. Зарядът поражда електромагнитно поле. Спинът, въртенето на скоростта, поражда спиново или торсионно поле. Когато се върти около оста си електронът, предизвиква завихряне на физическия вакуум. Получават се микровихри. Комбинация от такива микровихри се нарича торсионно поле. За първи път терминът торсионно поле е използван от френския математик Ели Жозеф Картан през 1913 година, точно преди 100 години. След това тази идея е развита и оформена в така наречената теория на физическия вакуум от руски учени, като главните лица, главната заслуга е на академик Геннадий Шипов, който разработва теоретичната част, и академик Анатолий Ефимов, който изучава експерименталните прояви на тези полета. Торсионните полета имат редица интересни свойства. Основно те се делят на ляво въртящи, когато завихрянето е в посока обратна на часовниковата стрелка, и дясно въртящи, когато завихрянето е по посока на часовниковата стрелка. Опитно е установено, че дясно въртящите са полезни за живите организми. Тези полета имат висока проникваща способност. На практика никаква преграда не може да ги спре. Имат безкрайно голяма скорост на разпространение и едно много интересно свойство. Едноименни торсионни полета се привличат. Тоест, дясно въртящо поле привлича друго дясно въртящо. Ако човек е настроен положително към света, той създава около себе си дясно въртящи полета. Те от своя страна привличат други такива и на този човек се случват положителни неща. Ето това е просто физично обяснение на силата на положителното мислене. Освен въртящи тела, торсионно поле се поражда и от тела с особена форма. Една такава форма е конусът или пирамидата. От върха нагоре се създава дясно въртящо поле, от върха надолу ляво въртящо. Друга такава форма е цилиндър. Когато е изпълнено условието диаметърът да е по-малък от 2 пъти височината, в краищата се създава ляво въртящо торсионно поле, а вътре в самия цилиндър е дясно въртящо. Постоянният магнит е източник и на торсионно поле. Северният полюс съответно създава дясно въртящо, южният полюс ляво въртящо. Нека да разгледаме тази амфора. От практична гледна точка тя няма голямо приложение. Защо? Тя е неудобна за съхранение, изисква стойка. Неудобна е за транспортиране. Трудна е за изработка. Трудна е за почистване. Събира малко. Събира 3 пъти по-малко от цилиндър с тези размери. И въпреки това, в древността масово са ползвали такива съдове. Какво имаме тук? Конус в най-чист вид. Той създава ляво въртящо поле и това поле забавя развитието на микроорганизмите, които разварят храната. Тоест съд с такава форма се хранява по-дълго. Продукцията. Какви източници имаме в нашето ежедневие? Старите монитори
имат вътре в себе си електронно лъчева тръба, която е конус. И когато заставаме пред монитор на компютър или телевизор, ние попадаме директно в това ляво въртящо торсионно поле, което действа дори когато е изключено. На дясната фигура е показана една антена, която може да се разгледа и като цилиндър. И този цилиндър отговаря на условието диаметъра да е по-малък от 2 пъти от височината върху 2. И в краищата си тази антена създава ляво въртящи торсионни полета. Какво се случва, когато антена на мобилен оператор се постави на покрива на жилищен блок? Електромагнитното поле е насочено страни. Това е така. И това е основният аргумент на мобилните оператори, че тези антени са безопасни. Но тази антена представлява и цилиндър, който създава основата си ляво въртящо торсионно поле. И това поле обхваща апартаментите точно под антената. И тази компонента не се измерва никъде. Ако дойде комисия да измери излъчването, тя ще измери електромагнитна величина, ват на квадратен сантиметър, което е плътност на потока на мощността. И тя може да е в някакви норми. Но торсионното поле никой, поне в България, не го измерва. Земята също е източник на различни по характер лъчения. Съществуват подредени структури мрежи, така наречени мрежи на Хартман, която е с размери 2 на 2,50 метра, ориентирана седерио. Мрежа на Кюри, тя е диагонална. Някъде се посочва 4 на 4, някъде 5 на 6. Подземните реки и подземните разломи също създават на повърхността ляво въртящи торсионни полета. Когато в една точка се съберат няколко фактора, се получава геопатогенна зона. Както е в случая точка А, имаме съвпадение на възелна мрежа на Хартман, мрежа на Кюри. Точка Б имаме подземно течение и възел на мрежа на Хартман. Продължителният престой в такива зони действа неблагоприятно на човешкото здраве. Такива изследвания са правени в редица страни в Европа. Какво се случва, когато торсионно поле въздейства върху материя? Ще разгледам произволен атом. Имаме ядро, електрони, които обикалят на съответните орбити. Тези частици се въртят около своите оси и тези оси са ориентирани по някакъв начин в пространството. След въздействие на торсионно поле, това, което се променя, е следното. Няма избиване на частици от ядрото, т.е. няма ядрена реакция. Няма прескачане на електрони от едно ниво на друго, т.е. няма обмен на енергия. Единственото, което се променя, е ориентацията на осите на въртене на тези частици. Тоест, те са като едни малки ветропоказатели, които следват микровихрите на торсионното поле. След такова въздействие се оказва, че може да се променят свойствата на веществата, а ако се въздейства върху жив организъм, може да се промени неговото развитие. Така се стига до най-важното качество на торсионните полета, а именно, че те пренасят информация. Те не пренасят енергия. Ще направя една аналогия с това как се записва информация в магнитна лента. Магнитната лента представлява полиестерна основа, върху която са нанесени метални частици. Първоначално те са ориентирани произволно. Когато лентата премине през записващата глава, магнитното поле ориентира тези частици по някакъв начин, т.е. подрежда. И вече имаме записана информация, някакъв филм. Нищо не се отнема от лентата, нищо не се добавя на лентата. Единственото, което се променя, е точно тази ориентация на металните частици. Същото става и при веществата, когато се въздейства от торсионно поле. Единственото, което се променя, е ориентацията на осите на въртене на тези частици. И това вече кодира нова информация. Ще разгледам няколко примера за въздействие на торсионно поле върху материя. В случай имаме воден разтвор на калиев хлорид. На лявата снимка е контролната проба. Там калиев
електрофлорид е оставен да кристализиран спокойствие. Дясната снимка е същия калиев-флорид, когато е поставен върху конус, т.е. подложен на действието на дясно въртящо торсионно поле. Ясно се вижда, че в централната част структурата на кристалите е доста по-малка от тези по периферията. Т.е. има ясно изразено действие на торсионното поле върху процеса на кристализация. Това е пример за въздействие върху метали. На лявата снимка е контролната проба, на дясната снимка е метал, който е обработен с торсионен генератор, докато е бил в пещта. Определено се вижда, че структурата е доста по-различна, а това води до появата на нови качества на този метал, въпреки че химически той си е същия елемент. Такива опити са правени в Украйна през 80-те години. Това е пример за въздействие върху жив организъм. В 90-те години в Русия китайският лекар Дзян Канджен извършва следния експеримент. Модулира лазерен лъч с информация от пшеница, облъчва царевични зърна и това, което израства, е царевица, на която кочаните са разположени на върха на стеблото и наподобяват житен клас. Тоест, той извършва генна манипулация, без физически да въздейства на самите гени, а единствено по информационен път. Ние сме изградени от елементарни частици. Те притежават маса, заряд и спин. Съвкупността от масите на всички частици, които ни изграждат, формира нашето физическо тяло. То е фиксирано в пространството. Съвкупността от зарядите формира нашето енергийно тяло. И това е нашата аура. Съвкупността от микровихрите, които образуват всички тези частици, формира нашето информационно или торсионно тяло. Първите две тела са фиксирани в пространството. А къде е информационното тяло? Буквално информационното тяло е във всяка една точка от пространството. Вселената е една огромна холограма. А най-важното качество на една холограмна снимка е, че ако я разделим на части, всяко парче ще съдържа информация за целия обект. Тоест, ако имаме една ябълка на холограмна снимка и разделим тази снимка, ще получим множество малки ябълки, цели ябълки, не парчета от тази ябълка. Така че информация за нас съществува във всяка една точка от пространството. Независимо на Земята, на Слънцето, няма никакво значение разстояние. Как може да се достигне до тази информация? Трябва код за достъп. Това е нашата ДНК, съответно биологичната тъкан. Или чрез наша снимка. Като отново подчертавам, разстоянието няма никакво значение между самия обект и неговата снимка или материали с негово ДНК. Какво се случва, когато се трансплантират органи? Освен физическия орган, приемника получава достъп до информационното тяло на донора. Т.е. той получава неговите спомени, неговите желания, неговите вкусове. Една немска балерина, след като се събужда от операция, трансплантация на сърце, изпитва желание да хапне хамбургер и да отиде на матч. Тя е човек с изтънчен вкус. До този момент не е стъпвала в заведение за бързо хранене, нито е ходила по стадиони. И това й се струва много странно и тя решава да потърси причината. Успява да разбере, че донор на сърцето е 19 годишен младеж, който много обичал хамбургери и всеки ден след училище се отбива през любимото си заведение. Също така е бил и страстен футболен запалянка. Тази балерина се среща и с други хора с трансплантации и се оказва, че това не е изолирано явление. Всички говорят за такива странни спомени, странни желания и странни вкусове. Това е така, защото освен физическия орган, човек се включва и към информационното тяло на донора, въпреки че той вече не е жив. Информацията за него продължава да съществува.
Сега ще разгледаме един пример за въздействие чрез снимка. През 50-те години в Пенсилвания 5 учени, които се занимават с радионика и хомеопатия, създават уред, който действа последния начин. Поставят върху него снимка на някаква нива, отгоре поставят пестициди и на тази нива броят на вредителите драстично намалява. Те са предлагали това като услуга и са взимали съвсем символична цена от порядка на 2-3 долара на акър. Съвсем скоро правителството ги принуждава да прекратят дейността и се налага пълно информационно затъмнение. Единствената информация, която успях да намеря, е този протокол от изпитание, проведен през 1952 година. Област Йорк, културата е царевица. Процедират последния начин, заснемат 4 реда с по 100 корена царевица. Тази снимка се подлага на въздействие и след това за сравнение се използват други 4 реда с по 100 корена царевица, които не са подложени на такова въздействие. В края на изпитанието преброяват броя на поразените корени. Там, където е въздействано, се оказва, че на 400 корена поразените са 65, а където не е въздействано, на 400 корена поразените са 346. Тоест ефективността на този метод е 81%, без физически да се действа на самото място, без да се разпръскват пестициди върху самата нива. Това е доста впечатляващ резултат. В наши дни руска компания предлага следната услуга. По сателитна снимка определят находища на полезни изкопаеми. Как процедират? Торсионен генератор облъчва сателитната снимка, полученият сигнал преминава през филтър. В случая имаме торсионна матрица на нефт. Търси се нефт. И полученият резултат се обработва по определен алгоритъм, който е техен патент. На дясната фигура отгоре е сателитната снимка, отдолу е получения резултат. Тъмните зони са находищата на нефт. Тоест, това се извършва изцяло по информационен път, без да се налага пробиване на сонди на място. Това беше съвсем накратко теорията за тези полета. Сега ще разгледам два торсионни генератора. Първият е неутрализатор на аномални лъчения. Изглежда последния начин. Формата е куб октаедър и е свързана с действието на уреда. Но самото устройство е вътре. Какво прави този уред? Компенсира геофизични лъчения, породени от мрежа на Хартман, мрежа на Кюри, подземни реки, компенсира торсионна компонента на електромагнитните лъчения. Всички електромагнитни лъчения се придружават и от торсионна компонента. Когато източника на такова лъчение е от изкуствен произход, тази компонента е ляво въртяща, съответно вредна за живите организми. Този уред има още една много интересна функция – защита при фотоснимки. Какво означава това? Ако човек се снима в зоната на действие на този уред, тази снимка вече е затворен информационен вход. Тоест, чрез нея няма да може да се въздейства в разстояние. Зоната на действие 20 метра в диаметър, т.е. един уред е напълно достатъчен за цял апартамент. Няма никакви изисквания към начина на ползване, начина на съхранение, не се влияе от температура, от влага, енергонезависим, на практика неограничен срок на ползване, докато е запазена механичната цялост на уреда. От какъв материал? Вътре има определена конструкция, печатни платки, но
До тук ще спра. Другия генератор е биохармонизатор. Той е предназначен да предпазва отделния човек. Изглежда последния начин. Какво има вътре? Програмируема памет, усилвател и антени. Всички устройства, които съм изучавал в тази област, действат единствено благодарение на формата си. Докато в случая наличието на тази памет ми позволява да програмирам това устройство според конкретните нужди. Това разширява неговото приложение. На дясната графика е показано примерно поле на Хартман. Генераторът създава подобно поле, но обърнато на 180 градуса. И когато двете полета се сумират, резултатът е 0. Т.е. вече няма вреден ефект върху човешкия организъм. Това е принципа на неутрализиране на торсионните полета, чрез компенсация, чрез създаване на противофазни полета. Торсионно поле не може да се екранира. Не може и съответно да се отрази. Може да се компенсира. Активната зона на действие е 2 метра в диаметър, като е разделена на две части. Синята зона е зона на неутрализация. Там са компенсирани геофизичните лъчения, торсионната компонента от електромагнитните уреди, осигурява отново защита на информационното тяло по снимка, а в жълтата зона тя въздейства пряко на енергийното тяло на човека, възстановява аурата и балансира работата на чакрите. На лявата снимка е показана аурата на човек в изходно състояние. Вижда се, че тя е разпокъсана и чакрите работят хаотично. Едни са по-засилени, други не толкова. След контакт с уреда за около 5-10 минути, аурата е възстановена напълно и работата на чакрите е изравнена. Т.е. постига се баланс на енергийното тяло. Това е един експеримент, който си направих с растение. И двете растения са отглеждани при еднакви условия, като топлина, светлина, напоявани са с една и съща вода, торове не са използвани. Единствената разлика е, че растенията в дясната секция бяха подложени на действието на този генератор. Като програмите, записани вътре, са насочени конкретно към това растение. Те са различни от тези, които използвам, когато се прави за хора. Определено развитието, има разлика в развитието и то в положителна посока. Уредът е удовоустойчив, влагоустойчив, не се влияе от температурата, практически неограничен срок на ползване. Тоест един такъв уред човек може да си го ползва цял живот. Накрая искам да ви покажа как реагира тялото при въздействието на различни информационни полета. Записвам различни програми в хармонизатора и проследявам реакцията на организма. В лявата колонка е изходното състояние, в дясната колонка е съответната реакция на организма. Ясно се вижда, че всеки път аурата се променя се и работата на чакрите. Направих този опит, за да покажа, че наистина могат да се записват различни програми в това устройство, което ми позволява да извършвам персонални настройки според нуждите на конкретния човек. По този начин ефективността на уреда расте многократно. Благодаря ви за вниманието. Ако имате въпроси. Да? Как точно може да се
действа на човек от разстояние от снимка? Има технологичен начин. Снимката просто е вход. Има специално устройство, което може да отвори този вход и съответно да се вкарва информация в торсионното тяло на човек. И по този начин той ще изписа някакво въздействие. А защо е вход? Това не мога да кажа. Ние просто изучаваме Вселената, не може да си отговорим защо е така. Просто е факт. Както и ДНК материал, примерно коса. Тоест, ако има, да речем, запис на гласа на човек, това също може да се използва като вход или действа различно. И аз не разбрах връзката между полето, торсионното поле и снимката на човек. Запечатва се торсионния образ в самата снимка. И тя вече оттам може да се извлича информация, но може да се вкара. За едно радиостезично изследване снимката е достатъчна, независимо къде е човек. Това просто е констатиран факт. Говорим за снимка, не рисунка. Да. Това оградяване с ограждане с технологии няма ли да ни накара да... Няма ли да ни направи зависим? От кое? Ние не би трябвало да имаме естествена възможност да изградим такива естествена защита с времето. Значи за това трябва доста време, за да еволюира човек. Те са нови неща. Техниката е скоро. Не развили още мозъка си до такава степен, предполагам. На този етап на развитие. Те използват този подход. Ама въпросът е на пробите Вие не може да си изградите това поле. Много лесно имате пробив към вашия организъм от други. От това всичко е информационно, което върви като мисъл, като закодиране. Всичко е една матрица. Хората са една матрица. Това е домисленето, насочване на енергията. А тук при вариант 1, 2 и 3, как разбирате към кой човек какво трябва да се добави, че да се получи... Така, значи това експеримент със себе си го направих. А когато е за конкретен човек, извършвам измерване, радиостезично измерване. Определям как функционират неговите системи, дали има въздействие. Изчиствам всички неща, които са необходими и тогава вече подбирам торсионните полета. На практика програмите са различни комбинации от торсионни полета. Ако примерно в един апартамент имаме аз и дъщеря ми, примерно имаме индивидуални, които дали да се защитаваме, в смисъл да имаме защита. Могат ли да си влияят взаимно по някакъв начин или да се отблъскват заедно или има някакво синхронизиране просто? Не си влияят по никакъв начин. Когато е персонален уреда, зоната му на действие е 2 метра на неутрализация и 1 метър, когато въздейства върху енергийното тяло на човек. Т.е. когато си го носи човек, зоната е около 1 метър. Но няма да си пречи двата уреда. Двата уреда не си пречи? Не. А за антените, да попитам, казвате, че апартаментите, които са до тях, на какво разстояние тези антени по принцип влияят на човек? Значи на горните 2 етажа дали със само сигурност. тези горните, дали... Да. Примерно, понеже ние сме целопис, с мъжа ми имаме антена близко до къщата на майка ми, но явно не е толкова широка страни или отгоре на къщата? Не, той е до къщата, но в няколко друг имот. Да, в друг имот. Там вече електромагнитното поле е торсионно. Самото торсионно е по оста на антената, право надолу. Така че ако е на покрива, вече е по-опасно. А с какъв спектър чистота работят тези уреди? Значи спектър е безкрайен на практика. Тук говорим за микровихри. Това е различно от електромагнитните полета. Така че ъгловата скорост на въртене е най-различна. Нямаме традиционно електромагнитно поле. Те не използват батерия тези генератори. Къде може да се прочете повече за точно за... Ами скоро време ще направя сайт. Али още не съм качил.
Трябва ли този уред да се държи в ръце, за да действа, или трябва да бъде... Трябва да е близко до тялото. Има ли Може да е в джоб, може да е в чанта, но да е близко до тялото. Няма ли значение от коя страна го Не, държи? не. Дори малка част от тялото да попада в тази зона, ефектът е върху целия организъм. Николните са не били, предполагам. Ако може да го разгледаме. Може ли? Да. Специално за мен, просто по... Ако някой иска, линия и индивидуално. В момента трябва да се закодира. Не е количествено толкова, да е качествено. Да, това е въпрос. Да. Да.